какво става, хора? Добре дошли в нов клип. Изял съм тук малко навънка да си направя интрото за клипа, защото като бях в Русе не си го направих. Теде, общо взето, ще караме градско и ще ходим на хижа в този клип. Оня ден карах на 31 юли, главно с Денис. Ще му сложа инстаграма и тиктока в описанието. И да, става много хубаво каране общо взето. Доста снимахме и беше много забавно. И да, пожелавам ви приятно гледане. Добре, ай. Ай направо, пускай се. Маля, колелото ми най-накрая съм го направил тихо, брат. Та зверига не трака вече чак толкова. Да, между другото, аз не чувам. Само внимай с трапета, защото е много добра слаб. О, да. Аре, ти бъде отпреди. Давай те, скачаш на най-яш, на по-бавно. Добре. На мен тия скока и не ми се скачат. Ай, набих предна шина. Майко. О. Виж сега отде минавам аз. Брат, принципът е тук, минавам и се спускам, обаче е малко обрасло, брат, няма минавам. О, те е по-добре. Ай! Тук са пиновете, брат. Кола? Не спират ли? Вече спират. Вика, Аз също поставих, аз бях да спра. Ако отидем на хижа, за колко време ще седим там? То ако не може да се кара, ние ще отидем само да го погледнем. Бяре, може да отидем набързо. Може да отидем набързо. Хора, отиваме да видим хижа как е. Но да не е зле положението, макар че най-вероятно ще е много зле. Аз съм мисля дали да не сгазя той. Няма го скачам, просто ще го сгазя. Ако искаш. Аре, ще се пробвам. Може да бъда с тебе. Не, по-добре не. Има бодливи такива. Той са тръни тук, точно той. Чай, че аз сега трябва да се наместя. Ще се дам малко на градът и се водя малко над тук. Аз искам скоростите да сменя, чакай. Ето и аз трябва да ги сменя. Те е много трудно да се търбу. Добре, пускаме ли се? Ще карам бавно аз. Ето и аз. Те, че спазвай малко дистанция също. Добре. Ай, без аварин. Без аварин. Същото, брат, чай. Дай пак. Без аварин. О!
Мале то скорен как ма би ме една подсечка направо. Ой, майко. О, ти беше яко между другото. Добре се усеща. Аз много ми е труден този вираж след пътя, не знам защо. Не мога да го взема като хората, просто постоянно съм на спирачка и не трябва. Чай, че да не взема да обърна от тегача ни. Да го щупя. Ай, да заварим. Мале, аз на днес канали се панирах, брат, казвам ти. Да върнем сега към града, примерно да хапна някъде на центъра, леко гладня. Добре. 3,5-4, ако седим, примерно да ядем и малко на скейта и да тръгнем дружби. Таман. Зависи даже доколко са си в плюс, може да направим повече от още един. Маняк, аз съм докато не са стъмника цял. Смятай, ние даже ако ни намързи, може да се пуснем и после пак да се качим. Еми да. Омой. Ай! Опа. Ай, без аварийно. Без аварийно, хора. Надясно, надясно. Надясно. Чакай, виж. Добре, аз нямам много там, ама. Ай. Я, какъв скок? Виж, кашаш там, дето е бетоненото и трябва някак да се завъртиш надясно. В смисъл, по-надали ще трябва да го скочиш. Отколкото от дясната страна е на той. Виж сега. Зато и... Я се пази, бе. Чакай, искам пак го пробвам ти, бе. Ама с телефона ли, бе? Ама ще застана другаде, чай. Оп! Чакай малко, още малко ми трябва. Мале, ти е много як трансфер, бе. Ти е много як трансфер, бе. И че го направи перфектно. Батякия трансфер, бе. Майко. Абе, не знам, все едно шина набиха, ама май не. Аре, ще минем. И после може да отидем там. Наляво към Левента. Да, точно.
Как ги са надъни, бе. Ти колко ден ще взде. Ма някакво направи ти, бе. Падне го по тази дупката. О! Ай! Имаш клечка на каската. Къде, бе? А. Не, бе, не. Не, това ще е. Час не можа да завие, брат. Малко и аз май на корените скочих. Втори раунд 2. Втори рунд на хижа. За малко да успея сам да се кача. И ми се хлъзна крака в последния момент. Искаш падата, снимам, че сякаш много на мен не ми харесва ти. На мене, я дай да видя какво. Еми, не знам, сякаш май да не зум-аутвам, само да го държа на едно. Не знам, братче. Не, мен просто не ме скейф как зиг завоя. Да, я дай пак. Оп! Мале, чай, че съм потен, брат. Комарите ме хапят. Ко става, брат? Тук някакви растения. Я бе, имам зато изпускане, за второ може би. Брави. Пускай със сигурност наш. Не заварим. Не заварим. Чай, добре. О, райграса, райграса отново. Като миналия път. Не че идвах тук. Ай! Чай, аз сега снимам ли, бе? Я ще снимам ли? Снимаш, да. Добре, ще се пускаме ли? Да тръгна едва на едва. Ай, бе, заварим. Чук, че ще е задължително. Дай пак, дай пак. Омо!
Бах, тези дървета, брат. Клони, всичко деца по земята. Мани, брат, тук пак много зле. Аз пак горе-долу Колко пускания станаха днес? та следях. Еми, на хижа 4, на дружби 2. И малко с сниманията я правихме. Хареса ми днеска. И на мен. Добре покарахме. Ще мога направя между другото цял клип от това съм снимал днеска. Хижа, дружби, има материал. Много има между другото, много материал има. О, айде да потене. Аре.